Мати готов ли си? Чакай малко, Хаджи, дай ми водката. Стига, бе. Гле, кама секна то. Кама дай, сега си ти. Чакай, дай ти си. И Хаджи, дай моите водка. Ай, бе, бе. Та, коя? За госта има ли водка? Има, да, добре, окей. Готови ли сте, почваме? Да. Чакай сам, пусла да се стигна водки. Стига, бе. Искаш ли да направиш откриване? Кама шашка. Ай, да направиш откриване. Да, правим откриване, добре, правим едно откриване. Ние сме Дули и Мати, музикалния реактор на YouTube. Йезве! Ние сме Министерство на банкета, точно ние сме веселите чичаци, да. Ние сме конструктивните блокчета на YouTube критиката. Да. Добре дошли в квартала, ние вече сме опочнали, така да се каже, празнично. На здраве на всички. То житото е по-скоро. Ако се чудите, вие най-вероятно сте видяли заглавието. Естествено, че сте видяли. Знаете, дай, кой ми е на гости, но аз сега ще ви кажа в нашите очи този гост какъв е. Това е едновременно детето и бащата на рапа. А така. Хората ще кажат как така. А така. Ето това е човек, който израсна в рапа. А не бе. За да успее да стане бащата на рапа и да постели път на другите деца в рапа. Дами и господа, уважаеми зрители. Дай му тук, да. Това е човек, който идва с дим. Представи. И си тръгва със слънце. Ох, че хубаво каза, дай. Това е дай човек, който успя да обедини изтока и запада, севера и юга. И това е верно. И показа, че, мили хора, лоша музика няма, просто вие лошо сте изпяли. Мати, това е човек, който никога не го изпя да. Лошо. Дами и господа! Дами и господа! Представяме ви! Фамилията на фамилиите! Окей, де! Сега ли? Илчо, това е фамилия! Айде, ти! Чудо. Дай, бе! Заедно! Братко, ли за нас е удоволствие. Братчета, благодаря ви за поканата. Аз след това представяне мога само да седна и да стоя. Да. Седни и да си говорим. Ще ти стоя като икона, направо. Така. Так. Ще може ли? Какво да може? А, да го си го посрещнем. Не чу толкова време, брат. Не сме се кали на здраве. Мисля, че... Веганска бъдка. Веганска бъдка, да. Това е расло само по южния склон на врата на бутилката. Оооо, дойде, най-накрая дойде. Колко време се разбираме, кажи? Да, много, наистина много. Сигурно от началото. Все си викам, ай, та, ние колко направихме? Ние сме година и нещо, вече сме толкова. Да, само с него се чухме 2-3 пъти. Нали? Сменката се чуе един път и дойде веднага, нали? Е, това е. Така става. Така ще кажеш, писахме само. Да, точно, да, не сме се чували. Смятате, ще кажа, чувал ли е мато на плен? Чувал ли си? Чувал съм си. Ти какво ли си в плена? Дива си как? Добре дошъл. Как добре, се чувстваш? Добари. Много добре. Много добре се чувствам. И ти личи. Отдавна исках да отделя време да дойда до тук, но сега няма много участия. Има много деца и няма много участия. И... Как горят нещата там? Много добре. А, така. Супер. Има ли разлика? Айде, кажи ми, подготви ме. Има огромна разлика. Има моменти, в които казваш, ей, колко им е яко на хората без деца. Такова скъсяваш си живота. И реално разбираш, че от тук нататък... Нема задна. Това си правил, правил си. Следващите 5 години минимум, поне аз така го жам. Е, те разправят, че първите 5 са лесни и от нататък става трудно. Да. Или да. Ти се подготвил по друг начин? Не, аз не искам да го чувам. Много ясно. После бабите да поемат. Аз само малко ще завърта темата. Завърти. Наистина много хора, според мен, абсолютно подплатено с факти. Ти стана някакси бащата на много от моите рапъри. И много им помогна. Това е доста отговорно. Кое тебе те накара да почваш да им подаваш по-малко ръка или просто бяха... Първо, може би най-първо и до там спираме, че го направих неволно. Не съм се натискал да го направя. Не съм си казал, аз тук с младежите ще се продължа кариерата още 5-10 години. Нещо такова. Не, просто никога не съм се състезавал с никой, не съм завиждал на никой и то, те нещата оттам татка си станаха автоматично. А смяташ ли, че това, че пък много от младите артисти успяха да изградат кариера благодарение на това, че започнаха с теб? В един момент пък това ми беше целта да покажа, нали, как съм се променил, как съм го направил това нещо, нали? За да могат и други да го направят. Защото ме макефи, като видя някой да прави нещо подобно на моето и успява да го направи, нали? Осъзнаваш, че си направил нещо яко и че не си някакъв лут такъв дет. Дет си мисли, че той прави нещо само реално, ето. Имаш последователи. Че не си го криеш. Да.
Беше много яко. Имаше един период от време, ти го казвам много добре, имаше една хегемония при битмейкерите, която беше изключително нездравословна за хората в рап средата. И тогава повечето от изпълнителите, какво направиха, отидоха в Beat Stars. Къде? Къде то? Какво направиха? Намериха пак български битмейкери. Много странно. Да. И ги контактнаха. Тоест, направиха връзка с хората в гаражите. Откъдето идва рап всъщност. Да, да. Малките студия, лаптопчетата. Да, момчета на по... Ръсти беше на 17 или 18. Ръсти, кажи, че аз съм от плевен, искам да го похваля това момче. Ръсти беше на 17 или на 18, като ми... Даже на 16 беше, бе. Да, бе, да, бе. Аз запознах с него на 17. Верно, че беше на 16 и като иска да му изпратя някакви пари и такова, за първи път... Мисля, че за първи път някой му пращаш пари. Да. Аз... И той не знае как. И на него и на Артимок си държах да им платя, а те тогава може би просто даваха инструментали. А не са и само те, и Митко си спомням, че Митко, примерно Митко Бийци имаше много тегаво начало, човек. Това от Пловдив това момче, да? Да, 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 ясно. И ево ти поздравления за всички. Да. Така че да, поздрави за Рик. Че още правят музика, че между другото, да. Те са едни от най... неглижираните хора в нашата, в България, и неоценените в индустрията, защото ти да знаеш какво да правиш бит. Да, те не знаят какво да правиш бит, ама ця да време ще е работа. Всеки там ден с звук и в този клап да го повтараш 200 пъти. И го намираш това и си викаш, чай, сега ще го направя това и първо трябва да го свириш отделно 2-3 часа, му обърнеш внимание на този семпъл, който искаш да направиш, а после да го вкараш и да си кажеш, ей, ма тук го обърках така, чакай сега пак и да се върнеш да го направиш, смисъл, респект за битмейкер. И после като дойде и изпълнителя и каже, я ми пресвири тая част, е тогава вече става филма. Да, да, нали, да. Тая част въобще ще си отива с това, което е преди това, или няма ново да правиш. Моля ви се, уважавайте композиторите. Да, трябва да им се цени труда, но... Операторите, да. Осветителите, не са само режисьорите. Абсолютно. Мисля, че отдадохме нужното на всички. Диджеите. Диджеите, добре, окей, благодаря. Диджеите трябва да уважават също, да. Така че да, поздрави на кой споменахме. На Ръсти, защото от плен, на здраве Дегенце. И да, ето така, на здраве Дегенце. Я да, това вълчица да си пимощите и всички останали, които еволата на Димака, между другото, че ги намира и бачка с тях и ги оценява и ги показва на публиката. Аз така смятам, брат. Ти винаги, в смисъл, още от Ръсти, преди Ръсти, правя ли си това нещо, взимаш от някакви други битмейкери, така? Да. Ето, видя ли колко много пъти си го правил това? Да, от някакви случайни хора. Да, сега не мога да се спомня даже. Но да, преди това имах периоди, в които бачкам с определени хора. Прямо първо с Явката Дълъга, Мадматик и Хърада. И после вече в един период само с Хърада. След това навлязаха и Младежите. Разнообразих малко и сега съм вълна Евгений и Виджи. Не искам да чувам нищо. Да. Видя се. И нямам нужда от друго. Смисъл, да. Това е... Абсолютно. Това ще ти как ги смениш, но то си е въпрос на... Важна е симбиозата, както е примерно между ТРФ и Вирго. Да, абсолютно. Симбиозата човек поражда... Поражда хубав дует. Много от нещата в рапа в момента се промениха. Кое си остава за тебе... най-любимата част от трап. Нали, като ги разделя трап, олдскул... Абе, тук хуй въпроси се подготвил човек, а? Харесва ли ти виж това, нека да отиш, нека там по телевизии. Минал си през всички стилове. Да. Рапа за мене, чисто като почнем за рапа, за мене е клетка. То е рап. Ами, в момента, в момента, в който се чупиш, и почнеш да експериментираш и да правиш други неща, тогава разбираш, това че... Това говорим от самото начало на тия реакции. Рапа е клетка. Аз израствайки, ставайки рапър, винаги твърдях, че не съм рапър. Не искам да... Това беше обида за мен. В едно време в квартала ми се присмиваха. Да. Айде, рапър, после някакът каже, рапър, че нещо такова. Да. И затова след това, като нали, станах рапър и си варях хляба от рапа и си се чудех, ей сега, как ще го извъртя? Аз съм си рапър, какво правим сега? Но сега, чак сега не се случи на мен. Започвайки да експериментирам с музиката върху хаос, върху малко по-мелодични аутотюна. Да, там чупиш клетката и ако душата ти пее, а ти не можеш да пееш реално, тогава започваш да си
сбъдваш някак си малко мечтите. Музикалните мечти. Точно с тези неща, които говориш, ме докосна супер много в последната песен. Не знам дали гледа реакцията и реакцията. Да, гледах я наистина. Аз просто е така бях рад. Само спрях я така. За първ път нищо не мога нито да се лигава повече, нито да скачам да правя. Просто ме докосна. Почувствахте, разбрахте много добре и се разтреперах. Това ми беше. Не знам дали се го разбрали, знам, че ти хубаво ти си написал долу, нали, откъде си го взимствал и така нататък, но може да са, нали, близки песните, но ти пееш за съвсем различно нещо. Сега, даже всъщност не знам какво пеето ни е там в песента, от която е заимствано, но това, което ти изпя, ми хареса много. Гаши е долу горе, май същия рапор. Тая тематика вървят неговите парчета. Като го чух първо, си казах какъв е той Post Malone. Mm-hmm. Обаче после видях, че, нали, той има някаква идентичност. И той е преди Post Malone. Да, така ли? Гаши е преди Post Malone. Стига. Да. Та, човек, Гаши е... Ма това, бе, човек, ти не знаеш. Ако не знаеш, имаш на Мати да му пишеш, да му се обадиш. Нещо, ако се чудиш какво са прави, брат, просто звали на Мати, не питай го. Аз разбрах за него съвсем случайно, гледайки клипче как изпълнява някаква от песните пред лейбъл. Т.е. той беше на там хорят на прослушвания, на аудишън, но те го правят в офиса. Целият борд на директорите се е така събрани на една кръгла маса. И той скача върху масата и Боби Шмур да съм го гледал така, което е супер яко. Той се прави там, дегове танц леш, нали? Той с колко беше така? Мисля, че случая беше, че благодарение на това парче, което той изпява 9 пъти на едно участие, казах, да, точно този човек има сила 9 пъти да изпее себата и енергията. Колко? Бастара им сказва, ай сега, ела при мен. Да. Заради това ли? Да. Дяко. То просто е бил откачен оти. Загаши, извинявай, че така се откумихме. Да, и тогава го видях и тръгнах да разучавам какви песнички. Има много приятно звучеш, наистина. И тази мама му е също супер яка песен. Но тая най-ново ме фана и клипа също. Аз исках, много исках такъв клип. Но така се случи, че чак и клипа да... В смисъл, той е него, клип е лесен. Той е в квартала, Нью Йорк. Снимаме там. Обаче този клип също беше много як. Я кажи сега за тия работи там. Какво ти общо имаш ли с тях? Не, аз съм лицето на тия продукти. Да. Скоро може да имам нещо общо в един. Защото така изглежда клипа, разбираш се, но вече да. Да, така го направих, понеже, нали, така го изиграх. Вече след 30-40 клипа аз наистина ги имам толкова в къщици, си ги подреждам там по години и наистина са 40 и кой номер там клипове, си са чудиш какво снимаш. Да. Застана до някоя кола да снимам. Да. Нали, и там го има, но и си викам, искам нещо вече да са филми. Отделно аз съм, много искам да съм актьор. Ари, бе. Много ме влече, но аз съм голям киноман. Ето да. Който гледа режисьори, работи. Ако има някаква роля за Димака, веднага. Южни ветър 3. Страшно много искам да участвам в филми. Мисля, че го имам вътре в мене това нещо. Дали са сериали или какво да бе. Много ми се... Играй занимаваме се с това нещо. Да, играем се. Визуално ли стана музиката? Сега като заговори за клип, колко е важно. Пък и гледам и младите рапъри, колко наблягат на повече на визията, отколкото на реалното съдържание. Но труден въпрос, наистина. Не мога да го определя. Не знам дали е визуална музиката, дали е станала. Ние това забелязваме обаче, че почва да се слуша с очи. Дали? Да. Яко, брат. Ако приема правим реакция, в която не говорим много за клипа, и те почват да обясняват за клипа. Ами именно това, че в TikTok виж някои песни гръмват в TikTok, нямат видеа и след това имат видеа. Това е някаква стратегия. Не, музиката не може да стане не би изцяло визуална. Няма как. Сега като се замислих, еми те се още мултитаскинга е много разпространено нещо. Да. Ти правиш нещо, слушаш музика и ядеш. Да, точно. Няколко неща така правиш. Така че, да, ето го, стигнахме до моят отговор. Музиката ето. Не е визуална. Никога няма да бъде и не трябва да става, така че слушайте това, не само да гледате там. Даже ако искаш, изгледай го един път, но после си опусни. Ама аз пъем продължение към това въпрос. Така и уважаваме другото изкуство. Точно, нали? Така. Режисурата и актьорската игра. Не го уважаваме, то си ясно. В никакъв случай. Нали, това, което исках да кажа е, че много голяма част от изпълнителите еднодневки в момента разчитат на... това да излезе в TikTok, това да се направи бахти якия клип, за който да се говори. И да, после ще го слушаш това парче, обаче то става автоматично това слушане. Между другото, един от съветите ми, които съм давал винаги на младежи, които са ме питали нещо, е да не правят това. А, така. Защото повечето се хвърлят с клип за 5 бона, да. Мастър за 1000 лева, инструментал за 500 лева. Аз му към виж Димака как го направи. С микрофон за 5 лева. Не, с откраднат инструментал. И безплатни рими. Без клип.
Много правилно. Визуализър. Да. И почни така, в смисъл, ако си набиш всичките, целият ресурс от началото и те сега чуят за тебе, шанса да направиш one hit wonder е колкото да вземеш от арията парите. Вече, по-добре да трупаш, да градиш, даже мен това ми е съвета. Прави музика, изкарай едно, две, направи албум, изкарай го всеки ден по една, от този албум направи едно видео, но не вкарвай всичко в него. Направи го с подръчни средства. Стани за да те чуят... Нали, обратен, в началото си трябва лага, малко да, и да, да, да. Направи количество. Стани за да те чуят, викни за да те видят. Да, да, да. Е, това ще бъде, между другото, мога да украсим видеото на мъдрост. Powered, викни powered да by Sense ID. Аз го имам това в рима в много, от много старите песни. Виж как се връщаш на дата, да. Виж, там си използва някакви неща, дето примерно си ги... И след това идва една нецензурна рима. Нищо какво, ние сме си в YouTube, може си правим каквото си искам. Ти каза за хейта, как прескачаш хейта в началото и как успяваш това да... В началото да няма хейт. Да, и аз това съм го чувал по интервюта човека. Да, няма хейт в началото. Всички много ме харесаха и аз това го отдавам на факта, че тогава не бях достигнал до достатъчно количество от хора, но когато нали, вече аудиторията ти стане по-широка и песните ти някак си, YouTube почна да ги предлага на рандом хора, тогава идва хейта, нали, нормално е. Трябва да имаш хейт, без хейта не се случва. Щом има хейт, значи си достигнал до достатъчно много хора, значи вече си известен. Като удари хейта, ти почваш да му връщаш, нали? Да. Първата реакция е... Но това е много грешно. Ама вдъхновява ли те хейт? Смисъл, надъхва ли те? Не. Някой път не е ли имало нещо, примерно си кажеш, абе, толкова... А, да, прос, да. Песента прос. Да, да. Тя е изцяло от хейт, тя е изцяло вдъхновена от хейт. Наистина, рядко правят такива песни, но тя си е наистина вдъхновена от хейта, но до там. Писал съм много. Аз съм един, може би, от малкото изпълнители, който отговаря на коментари в YouTube и навсякъде. И смисъл, ходя, влизам, изкарвам му някаква снимка, която е много гадна и му е поствам отдолу. Ари, бе! Вижте, бе, такъв. Ти ли ще ми кажеш, бе? На ламер съм такъв, да, такъв. 50. Е, това е яко, бе, човек. Той да, тогава 50 е същия. От него се надъхах. И да, е такива неща правих по едно време, но осъзнах, че нещо, което мога да прескоча за 3 секунди, ми отнема 3 дена, за да го превъзмогна. Ако се оставя на него. Ако, да. Нужни са 3 секунди, да си кажеш 1, 2, 3, не. Delete, блок. Да. О, сеща, скоро супер, супер, яко ти е такова и забраш и си продължаваш напред. А иначе, почваш, тровиш са. Той, да. Аз съм бил на почивка в Гърция и са тровя с някакви хора и такова. Нещо си яд, заболявам главата, седя сред палмички и някакво кръстай. Някакви ма боли главата от яд. Сикам, какво правя, бе, човек? Бра. Тя. Добре, че мога да се сетиш. Да. Аз пак за клиповете, гледай колко съм интересен. Двата най... за мен емблематични клипа. Те са ти във фьючеринги. Един клип е на Баш Майсторска. Да. Другия е на Златните момчета, човек. Да. Копеле, това е една от най-любимите пези чести ками клипа. Значи това са, това са наистина... мисля, че... Димака, няма да ги чага, ви шага, бега. Да, с VHS камера, с касетка. С камера, да, с касетка. Да, с касетка. Да. Кабелите. Ама, с... с това е снимано или... Да. Знам, че той търсил. Че, прави, че, че той е човека, после, който снима сватби с и си пази камерата и с тази камера и с касетка. С сватбарска камера. Yeah, да. С лента. И вътре човек, вътре имате една невероятна поп-фолк икона. Абсолютно, Сашка Васева, която се, тя се качи пеша до 19-ти етаж на хотел Москва. Стига е. Да, без страх, има страх от асансьори. Нимат. Спъна се на масата, се падне, защото на лица. Тя обясняваше, така и така правят, дадени много съвети тогава. Така са се държали, качвали са на масата, качи се. Спъна се, ще да падне. Тя ми е била режисьор, има човек. Не, съвети за реализация. Даш съвети, какво е стало по това време, защото тя е, нали, била е там, да, била е там, ние не сме били и сме пресъздавали това. Ето това е да пиеш вода от извори, да. Велико. И беше много весело беше, реквизитният алкохол беше истински. 10 сутринта всички бяха пияни, там 10-11 часа. И се почнаха, те бяха бибияните, там с цялата габровска гилдия на Криско се правиха. То се вижда. Да. Това е реално. Салта се правиха по земята. Те си правиха тези неща, ги правиха и в клубовете. Просто ги пресъздадаха.
Там бибианите с едни космонавтски костюми. Беше нещо страшно. Търсих костюм, в смисъл открих костюм, Анцунг. Дадах на Анцунга, той беше купен от илиенци. Баше купи, да, баше купи два Анцунга с медалите, но костюма, очилата и това ги бях дал на майка ми поръчка да ги издири от тези години. Наистина и моя костюм е автентичен, но целя. С въртовръзката, очилата. Над 40 клипа имаш. С кой ти е било най... Това са само мои, които... Да, нали, твои, да, твои, да, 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 с фьючерингите и така нататък. С кой ти е било най... така, то не е лесно, ами най-приятно е така да работиш. От фьючерингите ли? Или от въобще? Всичките ти клипове, които снимал, говоря ти за режисьор, с който си работил и ти е било най-тако, ай, Рашко, си викаш, отиваш и ето, и такъв си се очудвал. Виж какво направи, първия, то, виж какво първия ми клип, тогава си бях малко притеснен. Първия с Баша. Нали, аз в началото той беше човека, да, за мене, наистина си бачка. Ама вие затова го служихте в, да, в направо. Баш майсторската. Изборена, да, и той в, да, в, в, да, тази песен. Той наистина е така, защото. Да, си в римата си накрая го. Да, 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 да. Ама това винаги съм чул за тази рима. Ти си знал, че той ще снима, за да, да вкараш в това. Да. Или. Да, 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 да. Баш майсторите са баш тук сега. Джими били лек с Баша, свалят всяка стена. Да. А ти якото. Това е вече да си си решил, че знаеш. Ама си бил, си бил щастлив, че ще ти го снима той, че той ти е първият примерно. И се му се възхищаваш, за да го спомнеш. Той ми как беше снимал преди това първото видео. И то, да, той ме надъхваше да го снима. Нали? Да. Нали, аз тогава казвам, не исках. Снима. Аз не исках да имам видео. Така, нема, карай, трябва да имаш видео. Към брат, нямам пари. Нямам възможност в момента, съм беден дилър, нищо не мога. В смисъл, сега ще издам албума, ще го спонсорирам с тия пари, дето ги валя от улицата. И това е. Добре бе, дай сега, той имаше магазин за скейтове, ролери, yeah, такива дрешки. Имаше дай в клип, да, да. Дай в магазина, ще слоем дискове, ще се продават и от тия пари ще си направиш клип. И аз съм... Така става ли нещата? Стоп, предприемачка. Добре, да, добре, и така стана. Един приятел, една кола и... Аз затова казах за Баш майстор, защото знам историята, а, че съм казал Баш майстор си. Да. Заради е, да, тоя... Там също от нищо нещо Баша направи, само имаше някакви лампи, всичко друго беше в на тоя дългия гаража, в на ония мазата. Да, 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 вълче е било. Да, яко е, да, човек. От там 12-ти етаж пускаха едни контакти до мазата, някакви е такива неща. Много интересно беше. Шошо, разбира се, няма как да го пропусна. С него от 2017 нататък, нали, имам доста, с него доста видеа, и фичуринги, и самотни. Самотни, да. С него ме също много приятно да работя. Той е такъв професионалист, той баш е такъв, между другото. Толкова поемат работата, че ти не се чувстваш на работа. Не. Толкова се хвърлят в нещата. И понякога ти е неудобно, да, че те че нищо скачат не правиш. И че, да, нищо не правиш. А той бяга такова, не яде цял ден, примерно на долб клипа, еми, те не ядаха 9 часа на дъжд. Аз също не ядах. Не, някой изкара една баничка хапнах. Но те не ядаха цял ден. Там е под умора истинска работа. Фърля, да, всичко. Много е добър. Аз просто съм най-впечатлен наистина от него. Така че баче, поздрави за те. Оня ден го видях каква машина е станал. То, това е друга тема. Знам дали сте забелязали. Да, е как се е изпомпал. Удия, браво, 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 башче. Аз му харесвам чопърчето. Башче. Да. Искам ти чопърчето. Да се върнем към стария Димчо, средния Димчо, айде, и най-новия Димчо. Айде бе, това е човек, да, побъркам с това всеки път. Това е много болна тема. Да, да, закачи я, добре. И понеже е супер, да, тъпо, искам той да го каже, да, да, да. Аз много път съм го защитавал на тази тема, искам той да си каже, да, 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 добре. За мен не е болна, за мен е много яко. В смисъл, дразних се от началото, да, връщах коментари там някои, да, такива, но после осъзнавам, че то е такова, в смисъл, развитие е някакво. Да. Белег за развитие. Доказател. Признак, да, признак, да, за, да, растеж. Да, да, записвал си го там. Там, стария, средния, още по-новия. Да, сега направо с аутотюна, като го открих и аз в новия албум има една. Затова казах още по-новия. Да. И викам, да, още 10 години. Якъде, кой го тук? Добре, това не е ли някакъв нужен рефреш? Да. Абсолютно. И на твоята аудитория, и на теб самия като да, артист. Да, да, да. Абсолютно така. И така и отсяваш аудиторията, наистина, който не издържа на напрежението, отпадат, нали, остават най-истинските. По този повод, от българските артисти, кои в момента са ти от старите, са ти останали любими, а от новите са ти станали любими? Са ти интересни да не кажем любими, ай. Защото знам, че слушаш музика, дето не аз слушаш много хора. Последните години много малко български изпълнители слушам, така да си пусна някой. Има
тук там е някои попадения, нали, но не е да съм супер много да ги слушам всичките. Едно време, като тръгвах аз, баш в началото, тогава абсолютно не исках да знае за никой. Тогава аз бях най-големия. Тос не става. Отивам на позореца. Пускам това от зареса, чува, който съм записал. Аз по-обрех. Сикам, аз съм много добър. Аз си слушам моето, което тук, що съм записал. Баба ми, докато е слязла на магазина. И викам, аз съм много добър. Той е по-хубав на той. След това, нали, слушах същия този период. Приятелите ми слушаха Фарц, Логопед, Диарес, Нокаут. Няма как да си изкривя душата и да кажа, аз съм по-добър. Тя и си изслушам и към, майко, тия са много добри. Това е рими, деливари, флоуве, всичко както трябва. Нали? Тогава да, слушахме. Много ги слушахме по коли, купувахме си албуми, въпреки че бяхме от Варна. Близки, кои да, нали, Ендо и Диарес и Нокаут бяха по-близки. Добре. Там, но Фарас, Логопед и тук Софийската школа, слушахме тях. Купуваха са албуми, тук хората някои купуваше и ни ги пращаше към Варна. И се заребяхме много, но да. Това, в него период, това беше. После, вече ми тръгна на мене, наистина не съм слушал тогава български изпълнители. А сега вече от новите, всички, които са на сцената и имат участия, да, се справят много добре, наистина. Не мога да кажа някой. Има и такива, които все още, но дори и те пък имат участие, да. Дори има чуганите. Шунака, примерно. Шунака, това момче съм го обявил за наследника ми от Варна. Той е наистина от Варна, той е мен. Това е много сила. Много сила. Него го фърлям едно ухо от сигурно 4-5 години, че и повече. Отначало ми беше много Димчо. Направо Димчо. Yeah. Чак такова си викам. После започна леко да се променя и сега римите му са... Няма такива словосъчетания, няма такива метафори. Брутално е. Наистина, много макев. Ще ни запознаеш, не може ни кажеш, да, на какво реагираме. Шунака е много горе. И такъв не му пука. Нито как изглежда, нито как какво мислят за него хората. Точно Димака виждам. А колко е той? Колко е голям? Ще изложа честно. Не знам точно колко голям, но е не е такъв. Не е като нас чичак. Да, не е чичак. А тия младежи как стигнаха до тебе, бе, човек? Защото знам, че на много от тях ти си им чул парчетата и ти си ги напрочнал първи. Да. А не е било обратно. Да. Значи все пак си търсиш нови попадения. Да, не че ги търся, просто както става спонтанно такова. Чувам го и викам, чай малко, аз сега ще го намеря, ще му пиша, или пък БНР, примерно в Русе, кума ми е от Русе, бяхме там на един покрив с един басейн в хотела. И си седим, чуваме си наргленца и той, а виж тук е един момче, тако направиха от Русе, защото той е заболекар, нали? Всичко музикално ми го показва, трябва. Да, я виж тук, рап, от Русе, в темата е, виж ги. Аз само слушам, къде са тия момчета? Знаеш, е там отсреща съм на сепарето. Стига, я ги дай. Веднага не, станах и отивах при тях. Браво, бе. Къмчета, току-що изчах песната, много е добра, дайте да правим музика, супер яко се справите. И след това мамо ми прати 8 инструментала, на другия ден записах 7 дема. Ти какъв си луд. И му ги пратих. В смисъл, станах сутринта и почнах да ги пускам едно. Пускам текст, без да... Втори път не съм пускал. Пускам един път инструментала, чувам го и на 30-та секунда почвам да пиша текста. Дррррр, написам го и спявам го. Следващия. Е, това е фабрика Джимми, брат. Да. Имаше по едно време го правиш това, аз ти следях как си пускаше вкъщи и там във студиото. Да, това беше точно... Много яко, брат. Точно след тежкия ми период, по време на пандемията там на... Даже май не беше почнала, не знам. Това време беше, защото ние бехме начинали вече, защото и нас ни беше скучно. И да гледам какво правиш ти, към леда Димака, ти видели, викам на мати, какво прави Димчо. И той вика, не, и после в една песен, нали смисъл, защото бях слушал това, го бях гледал цялото. И после го вкара в една песен и го направи, беше много яко. Си изкефих. Викаш, като ти е скучно нещо, си намираш какво правиш. Да. Да, така почнах и да правя картини някакви. И картини? Изливане, pouring, така. Куто? Акрилик пуринг. Изливаш акрилни буи върху платно и ги тилтваш ги, така и те стават на картина от сама се рисува. Ари, бе. Но при това ги умесваш с вода, изложбаш, капка силикон, много яко стават. Между другото, не съм правил от много време, от една година, направих 3 примерно. Купувах си буи, примерно от някакви места. Силиконови масла, чечици, шпатулки и такива. Което само е доказателство, че талантът не идва сам. Да, идва с още талант.
Предлагам да каме по-ново здраве и да им каме на хората. Еми, това беше интервюто с Димчо. Ще гледате реакцията няколко дни по-късно, примерно. Така че остава само да завършим това предание, това интервю, това еди. Кво си? Два пъти е така правим. Едно, две. Разбрали? Ай, сега го правим. Сега го правим заедно, е така правим. Едно, две. Едно, две. Има ли хора, които са тук да се забавляват? А, не, бе! Yes, бе! Димака, бе! Yes, yes, yes. Ох, че хубаво!